Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Fest TV. До мен са Павел и Венци, които... Къде е Гошо от почивка? Аз съм Павел, приятно ми е. Като си от почивка, къде си почиваш? В Слатина. Що в Слатина? Слатина, беби, е най-газарския квартал в София. Шаха в Слатина отново, защото Слатина си почти град. Ама да не говорим за моят квартал. Той е град държава. Добре. Онзи ден, моля се, мълкни, правим ти интервю. Сега ще говориш. Съвсем скоро изкарахте нова песен, която се казва Слак. Айде, обяснете ми какво вка. Може да го кажеш по-българско, източно-европейско. Мога да го кажа. Видях, че искаш да пенеш този микрофон, но сега ти кажа. Идеята на песента е swag културата. Stuff we all get. От нещата, които правим. В смисъл, това са всички бенефити от живота, които взимаме като плодове на семената, които сме посяли в жените. Базикам се. Върху какво друго бачкате? Сега пролета ще пускаме едно много свежо парче, казва се Ти си изкуство, аз и Венци. И върху какво друго бачкаме? Конкретно за този проект Ти си изкуство, беше втория проект всъщност, който направихме с Павката и хука в него, да мек припева, да го кажа на български за всички неразбиращи. И това, което фаща, е нещо, което си пее от седми клас, докато се разхождам по улицата. Разбираш ли? Това е едно когато ти поглеждаш мен и спирам. Няма да пея повече, но това е нещо, което пее от супер малки. Той просто учи супер много с това, че ми пусна точно тази конкретна песен в точния момент, за да стане това приятно парче, което ще подмокре много хора, докато танцуват. Добре, връщам ви за последен път към новото ви парче. То е колаборация с Дюк. Него откъде го намерихте? То е ново лице за българската сцена сравнително. За Дюк искаме да не споделяме никаква допълнителна информация, защото подготвяме още много проекти. Искаме да ги пускаме много по... как да кажа, искаме да го задържим в сянка за сега. Много малко хора могат да рапират така на английски и то на неговата възраст. Газарските аспекти от американският сленг, защото просто се интересува това, хората, когато насочваме енергия някъде, имаме плодове в посесия от това. Той много слуша нещата, много инвестира в точно западната култура и в начина на изговаряне, лафове, мафове, лайфстайли, неща и ситуации. И просто му се получава, защото е дете, индиго е гъба и ги попива много добре. Това оставам за него. Аз не го познавам лично адски много, но това го прави още по-мистериозен за всички нас. Така. Добре, момчета, благодаря ви много за интервюто. Пожелавам ви много успех, както с новата песен, така и с проектите, с които сте се захванали. Както с новата песен, така и с новата песен, така и с новата песен и така и с новата песен. И с другата нова песен. Аз съм Зара, вие гледахте Music Space TV.